Христос възкръсна. Това е денът на Великден, денът, чрез който Бог промени света. И ние благодарим на Бога, ако така можем да гледаме на Великден. Ние благодарим на всички, които сте се потрудили, дали с великденски хляб, дали с великденска гозба или с нещо друго, но ако ние не прегърнем духът на Великден и видим защо Христос възкръсна, за да ни създаде по-хубава трапеза ли, по-хубави вина ли, по-хубави неща ли, или Христос възкръсна, за да ни новороди за нов живот. И нашата проповед денът, чрез който Бог промени света, ще ни помогне ние да видим и то на пълна яснота Великден, в който ден ние сме се събрали. Тази сутрин, когато размишляваме върху нашата мисъл, Христос възкръсна. Днес е Великден, денът, в който Бог промени света. Ще обърна вашето внимание върху Словото Божие от Евангелието на Йоанна 4 глава, от стиха 21 до стих 24. Казва Иисус: жено, вярвай ми, иди час, когато нито само в този хълм, нито в Иерусалим ще се покланяте на Отца. Вие се покланяте на онова, което не знаете. Ние се покланяме на това, което знаем. Иди час, жено, и сега е, когато истинските поклонници ще се покланят на Отца с дух и с истина, защото такива иска Отец да бъдат неговите поклонници. Бог е дух и оние, които му се покланят с дух и истина, трябва да му се покланят. Чрез тези слова Бог ни запознава с Великден, денът, чрез който бе променено световното религиозно поклонение. Да, световната религия. Както виждате, тези хора не са били много различни от нас. Ето ни са се кланяли на хълмовете, други на камъните, други на реките, други на дърветата и прочее. И Господ каза на тази жена: жено, вие се покланяте на това, което не знаете. Ние се покланяме на това, което знаеме. Иди час и сега е, когато истинските поклонници ще се покланят на Отца не с свещи, ще се покланят на Отца не с други неща, но ще се покланят на Отца с дух и с истина. Ето, това е Великден, скъпи приятели. И ако нашия свят, в който ние живеем, не бъде променен чрез възкресение Христово, напразно ние празнуваме Великден. Великден дойде да ни освободи от тези неща и да положи духът на възкръсналия Господ и Спасител в нашите сърца. Затова помнете, Великден е денът, който промени световните религии. И Христос дойде да бъде нашият Господ и Спасител. Да, Христос възкръсна днес. И Великден, денът, чрез който Бог промени света, възлюблени. Да, и тъй чуйте Словото Божие, което Бог чрез апостол Павел ни говори на този ден. Вярата е от слушане, а слушането от Христовото Слово. Вчера сутринта рано минавах, тук ми се наложи и от едно малко павилионче идваше радио предаване или приветствие за Великден.
И някой си благодареше за вярата, която е била предавана от човек, на човек и стигнала тази вяра до нас. И когато слушах и размишлявах върху Светото Писание, книгата Библия се казва горко на този народ, на това семейство и на този човек, чието вяра в възкръсналия Господ и Спасител се предава от човек на човек, а не от живият и святия народ. Днес е Великден, денът, чрез който Бог промени вярата на човека. Вярата идва не от човека на човек. Благодаря сърдечно на моята баба за нейната вяра, на моя дядо за неговата вяра. Но ако твоята вяра идва по такъв начин, горко ти на този ден. Нашата вяра идва от Светото Писание и тъй вярата е от слушане, а слушането е не от телевизията, слушането е не от радиото, слушането е не от дернеците, слушането е от Светото Писание. И затова ние празнуваме Великден, защото Великден дойде да промени религията на България. Великден дойде да промени вярата на България. Да не бъде суетна вяра, да не бъде езическа вяра, но да бъде вяра дадена нам чрез възкръсналият Господ и Спасител. Да, Христос възкръсна. Днес е Великден, скъпи брати и сестри, денът, чрез който Бог промени не само световните религии, промени не само вярата в света, но промени поклонението на човека. Чуйте Словото Божие за нашето поклонение. То не идва от някакви си евангелисти, както някои се обичат да го припишат, за да заблудят или да оплашат хората. Ние имаме указания дадени от Бога. Ние четем от книгата Деяния на апостолите, 2 глава от стих 41 до стих 42 следните слова. И тъй, тие, които приеха поучението му и се покръстиха, в същия ден се прибавиха около 3000 души. Това беше първата църква в Иерусалим след Петдесятницата. И ние четем това директно от Светото Писание. И сега обърнете внимание на тези хора. Те не ходиха на църква само 2 пъти в годината. И както някой се изразяваше, българите ходили 3 пъти на църква. Един път, като са се родили, да ги кръстят. Втория път, като се омъжат, да ги венчаят. И третия път, като умрат, да ги погребат. Да, разбира се, това не е църквата. Църквата, за която ние размишляваме, църква, която ни се подари чрез възкръсналият Господ и Спасител, е тази църква. Да, и те постоянстваха. Чуйте Словото Божие. Не от време на време, не от Коледа на Великден, на Голяма Богородица и на Герковден, но те постоянстваха в поучението на апостолите. Те постоянстваха в общението си един с друг. Те постоянстваха в преломяването на хляба. Те постоянстваха в молитвата. Това слово идва от книгата Библия, то не е наша. Ние само сме свидетели на това слово. Църквата, в която ти ходиш, църквата, в която ти служиш, може ли да се похваля с тези 4 важни неща, а именно. На първо място, в твоята църква чете ли се Словото Божие? В твоята църква получават ли се Божиите чада? На второ място, в твоята църква има ли общение? Един с друг, вярващите, или имената ни се знаят? Отиваме само, извършваме си нашият ритуал и
край, заминаваме си. Кой беше до мен? Какъв беше? Може би вдовица, жадна, гладна, гола, боса и измъчена. Никой не я спира, никой не я попита: жено, какво правиш тук, защо си дошла? Както и в миличката с товара си, и така си залазя. Но църквата Христова е за общение, един с друг, и поддържайте тази църква, възлюблени. Христос дойде да промени поклонението на Божиите чада. Църквата, ранната в Иерусалим, не само беше църква, която беше жадна за поучение. Някой да чете Словото Божие, някой да тълкува Словото Божие. Църквата не само беше жадна за общение един с друг, но още ние четем в Словото Божие, те постоянстваха по преломняването на хляба. О, какъв егоизъм! Да не говорим, че сме християни. Какъв егоизъм! Моята трапеза може да има месте, може да има нещо напитка, може да има хлебчи, и това е, което ме интересува. Не ме интересува трапезата на сирачето, на вдовицата. Не искам да се почувства някой виновен. Просто Господ тази сутрин ни казва какво Великден подари на християнството. И те казва, постоянстваха в преломняването на хляба, в разчупването на хляба, в споделянето на храната си с нуждаещите си. Ние сме прекрасни християни, чудесни християни сме ни, но искрено ви казвам, че на нашата трапеза ще има само роднини и да може би само до първо коляно, не първо и трето коляно. Както ние помним нашата българска трапеза. И защо ли става това, Боже? Що ли става? Не знаеме, но има нещо, което църквата ще трябва да оправи. Това не може да дойде от училището, слава Богу за учители и училища. Това не може да дойде от телевизията. Това, за което размишляваме, е на първо място свещен дълг на свещеници, пастири и мерани. Да кажат, че днес е Великден, денът, чрез който Бог промени света, промени нашето поучение, промени нашето общение, промени нашата трапеза. И накрая, да, постоянствата в молитвата. Кажи ми така, искрено ми кажи, искрено, като скрито аз сложа моята ръка на моето сърце и го хвана, ти сложи твоята ръка на твоето сърце и ми кажи, кога за последен път ти са моли? За кога за последен път твоето дете ти вика, ти наказваш молитвичката: Отче наш, ти който си на небесата, да си святи твоето им чудо и твоето им дядо, бабо, мамо, татко. Ние сме християни. Слава Богу за това нещо. Но християни без поучение, християни без общение, християни без трапеза, християни без молитва. Това са ние. А Великден дойде, възлюблени, да промени религията ни, да промени вярата ни, да промени поклонението. Не искам да ви прави евангелисти. Далеч от това. Далеч Господ е, който ви прави. Но помнете, какво Господ иска след Великден ние да водим. Тази сутрин, когато размишляваме върху нашата проповед, Христос възкръсна. Днес е Великден, денът, чрез който Бог промени света. Ще спра вашето внимание не само върху промяната на религиите след Великден, на промяната на вярата ни след Великден, промяната на поклонението ни след Великден, на още промяната на мисленето ни, разсъждението ни след Великден. И ако това не стане чрез този ден, чрез духът на възкръсналия Господ и Спасител, апостола казва, напразно е нашата вяра, напразно е нашата надежда,
напрасно е нашето ходене на църква. Великден, денът, който промени мисленето, разсъждението на човека в света. Как и по какъв начин стана това? Чуете Словото Божие, което четем от Евангелието на Свети Матея, 7 глава, стих 12. И тъй, всяко нещо, което желаете да правят човеците на вас, така и вие правете на тях, защото това е същината на закона и на пророците. Нали? Шокиращо е малко. Ни отърва това нещо, защото не искаме хората да не правят само добри неща. Кървата иска снагата да бъде изрядна, да ни прави само хубави неща, да ни казва само хубави думи. Сахата обратно иска нейната свекърва да бъде приятна, внимателна, истинска, нежна майка към нея. И като че ли всички очакваме другите да направят нещо за нас. А ние само сме призвани като канадж да сидим в нашото кафече и чакаме някой да ни пусне житци да хапнем, водичка да пинем и прочее, и прочее. Нашият Господ дойде и Той възкръсна. Днеска, за да промени начинът на твоето, моето мислене, начинът на нашето разсъждение. И тъй всяко нещо, което желаете да правят човеците на вас, така и вие правете на тях. Защото това е същината на църквата, на вярата, на Божиите чада. И ако ние не позволим на тези думи да проникнат вътре в нас, Великден ще мини и ще се замини. Може би ще промени някой друг, но не и мен. За да ме промени, аз трябва да покана възкръсналият Господ и Спасител в моето сърце, в моят дом, в моята църква, в моят град. И това, което аз очаквам кмета да ми направи, аз да направя нещо за този град. Това, което очаквам някой друг да ми направи нещо, аз да се помоля на Бога и да му каже: Господи, аз съм беден, нямам толкова, но дай ми сили, о Боже, дай ми сили от Татко наш небесни, дай ми сили. Аз си спомням и съм разказал този пример за един прекрасен бизнесмен от Щатите. Той е човек, имал един грамаден завод за Мичиган и грамадни машини за пътно строителство, мощни. И така е станало кризи през депресията в Съединените щати, фабриката, завода трябва да се затваря. Всички били християни. И той остава пликовите на секретарката си и казва: аз за Рождество Христово няма да бъда тук, не мога да и гледам тези хора. Как ще напуснат и сложи ключа на поръчки, на този завод и край. Не мога да и гледам, вие ги раздайте, ние за жената ще отидем някъде и се скрием и искам. И той отива, остава всичко, отива и става сам пред Господа и каза: Господи, аз ставам при Тебе, моят живот струва на тази земя $800. Аз и това е буквално описано в неговата книга. Аз се нуждая да си платя гъста, да си платя електричеството, да си платя водата и за нашите лични нужди. $800, Господи! Всичко това, с което Ти ми благословиш на този завод, е Твое, о Боже! Това е била молитвата му. Става и тръгва. И секретарката му се обажда и каза: трябва да дойдеш веднага, има много писма, които не смея да ги отворя. И той отива и като почва да ги отваря. От Япония, от Германия, от Франция, от скандинавските страни. Заявки! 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 Сега за това беше едно от най-големите изпитания в моя живот. Да устоя на моя обрек пред Господа, че от тези милиони аз ще взема само $800 и останалите са Твои, о Боже! И той човек има повече от 2400 мисионера на ведомостта му. Накрая на месеца, като плаща на работници, плаща и на тях. Там, където те служат на Господа. Повече от 2400 мисионера. Христос възкръсна
на възлюбление. Днес е Великден и с това Той промени религията ни, вярата ни, Той промени нашето поведение. Поведение. Важно нещо е ние тази сутрин да си спрем върху поведението на човека. Святият Дух чрез апостол Павел казва в посланието до Ефесяните 4 глава стих 28. Който е крал, да не краде вече, а по-добре да си труди, като върши с ръцете си нещо полезно, за да има, казва Словото Божие, и да отделя за тези, които са в нужда. Това е Великден. Не е майка ти да те кара 100 пъти да пишеш няма да крам, и да станеш на 30 години да откраднеш колата на брата си. Да, Христос възкръсна. И ако е възкръснал, ние ще трябва да имаме поведение на възкръсналия Господ и Спасител. Да ни крадем вече, да ни лъжим вече, да ни пием вече, да ни изнудваме вече. Това е Великден, скъпи приятели, и нашия Господ може да го направи. Този, който е крал до този момент и му е било професия, Господ да му даде друга професия, да работи с ръцете си, нещо полезно и да има в изобилие и да го дава на тези, които нямат да го споделя. Да го споделя. Аз изпомням за един мой колега, мой приятел. Той е бил в един беден хотел в крайните на Нью-Йорк и стоя, казва, има глад. Някои си въобразяват за Америка някои неща. Гладен бях, вика, и не мога да заспа. И почна да се моли, Господ ми каза, излез вика вън. Първият човек, който срещнеш, му поискай $10 да се нахраниш. И обляках се, каза, излизам навън и казва, първият човек, който срещна, казва, измъкна пистолета си, го сложи на гърдите ми, давай парите си, вика. Аз си дигнах ръцете и казвам, брат, вика, аз имам никакви пари. Ей, сега вика, ставам от молитва и Господ ми каза, първият човек, който срещнеш, кажи му да ти даде $10 да се нахраниш. И вика, бандита сложи, вика, пистолета в жълба си пръкля, и те ми даде $10. И искам, вика, с теб да отидем да се нахраним. Да, това е нашия Господ, който променя поведението на човека. Вчера нощта е бил крадец и разбойник, днеска той да започне да жертва за Господа. И това е Великден. Не червените яйца, не козенаците, а дълбоката промяна в човека. И ние вярваме в тези чудеса и знамения за това. Ние се спираме на този свят ден, свят празник, да говорим за възкресение Христово. Денът, чрез който Бог промени света. Чуйте следващите думи, които четем от посланието на апостол Павел до Ефесяните, 4 глава стих 29. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви, но това, което е добро за назидание според нуждата, за да пренасите благодат на тия, които слушат. Това е Великден. Денът, в който Бог промени речника на човека. Ти спомни за себе си, аз спомням за мен. Какви думи са излизали от моите уста. До момента, до когато аз бях далеч от Бога, далеч от тази църква, далеч от това слово. Но в онзи ден, когато Бог докосна моето сърце, първото нещо, което Той промени моя речник. Как обичахме вицовите, как обичахме жаргоните, как обичахме подигравките, как обичахме да ругаем. А нашия Господ казва, никаква гнила дума да не излиза от устата ви, но това, което е добро, братя, за назидание, според нуждата, да, за да принася благодат на тие, които слушат. Благодат, здраве да принасят. А ние сме християни, нали? Господ да прости на езикът ни. Да, ние се страхуваме от бомби, от ракети и умуваме за тях по телевизия, но никой не умува за този страшен език, за който
На друго място Святото Писание казва, кости няма, а кости души. Вие си спомните притчата за сия, нали? И мечката, и животинче. Когато цепили дърва, и тя отишла да му помага. И той е ударил, наранил я. И тя искала да му помогне там в този момент. И той казал, тръкни са малко, че ми решиш. Не решиш. И въпреки болката, която е изпитала баба Меца, тя му помогнала на този хитрец. Тя можела да го оставя там да се мъчи. Обаче тя му помогнала и се извила и заминала в гората с дълбока рана в душата. Че тя не реши. Не реши. Един ден, като са срещнали, Дървара и погледна и каза, здравя ли раната? Тя оная вика за здраве, обаче другата вика, която ти ми нанеси, коя бе? Ето ми каза, че не реши. Великден трябва да стане. Да стане иначе всичко е суета на суетите. И не искам да бъда пророк, но искам да кажа на тези световни джандари, които са решили да оправят свят, който ни са създали, да притежават свят, за който ни са плащали, без възкръсналия Господ и Спасител нищо няма да направят. Само ще разбъркат още повече духовете гневът на човечеството. Ние се нуждаем от живият и възкръснал Господ и Спасител. И той може да сваля царе, да поставя царе, но тяхната цели не е да свалят царе и да поставят царе, тяхната цели е друг бизнес. Нека знаете ми, че този, който възкръсна, той ни и гледа възлюбление. И неговото търпение е толкова голямо и ние го провокираме всеки ден. И той ще дойде в сила и слава голяма. И в неговото присъствие танкови ще се топят. В неговото присъствие самолети ще се трошат. В неговото присъствие всичко ще замре. Както ние прочетохме в Светото Писание, когато само един ангел дойде, какво стана. Днес е Великден, денът, в който Христос промени света. Обърнете внимание на словото, което четем от Евангелието на Матея, 25 глава. Тогава царят ще рече на тия, които са от дясната му страна: дойдете, вие благословени от Отца ми, наследете царството, приготвено за вас от създанието на света. Защото огладнях и ме нахранихте, ожеденях и ме напоихте, странник бях и ме прибрахте, гол бях и ме облякохте, болен бях и ме посетихте, в тъмница бях и ми споходихте. Тогава тези, които са от дясната му страна, ще ме Господи, кога ти видяхме кладен, жаден, гол, бос, болен? Ние проповядваме, че никой не трябва да се разболяваше. Нашия Господ каза, аз бях болен. Болен бях и когато и някой от очаква е болно, той лежи в леглото заедно с него. Заедно с него лежим, мили брати и сестри. Да не вярвате на такива учения. Да не вярвате, защото ние изпускаме истината и изпускате заедно с това Царството небесно. Царството небесно ще влезат тези, които имат очи да видят голичкото дете, босичкото дете, жадното дете, бездомното дете. Това е християнството, това е Великден. Това са накищим се смерци да паркираме до тази църква, до този площад, да влезем, да вземем децата си, всичките с фустичките, едната от Италия, другата от Франция, другата от Америка, другата от Англия, балончета на брегата. Това ли е християнството? А другото, може би дъжда го къпи само и протяга ръката си.
И не напрасно ние казваме един народ с богатството му, религията му, християнството му се мери според просяците на улицата му. Знаете, когато отиди в една държава и когато видиш просяци навсякъде да просят, там няма християнство, там няма възкресение Христо, колко да искате Бога си казвайте. Църква е, която хората, за които се грижат за тези хора, да ги превъзпитат, да ги обучат, да им дадат професии. Да им дадат професии. Нека да направим нещо. Нека, ако искаме да празнуваме Великден, да, днес е Великден, денът, чрез който Бог промени цивилизацията в този свят. Ако не беше Великден, ние щяхме си бъдем още първобитни. Ако не беше Великден, ние щяхме си бъдем врагове. Великден е който ни запознава с нашето служение. Днес е Великден, денът, чрез който Бог промени сърцето на човека. Не само вярата му, не само молитвата му, не само поклонението му, не само служението му, но и сърцето му, защото Великден прониква много дълбоко вътре в нас. Обърнете внимание на словото, което четем от Евангелието на Лука, 19 глава. Какво значи Великден? Исус, като дойде на това място, погледна нагоре и му рече: Закей, слез скоро, защото днес трябва да пристоя от дома ти. Разказва се за този човек Закей, че е бил бирник. Най-лошите хора. Бирническите служби по това време са давали на търг. И всеки е идвал пред царя и надава тази област, примерно Бургаска, и застава един пред президента и казва: аз искам да откупя бирничество. Каже: откупиш. И президента му казва: от Бургаска област на мен ми трябва примерно 10 милиарда данъци. От Пловдивска толкова, за да се управлява царството. И бирници застават сега, и единият дава и казва: мога ти дам 5 милиарда. Почва да мисли той малко така по-християнине, по-човечен, как и взема от сирачета в улицата. Другия казва: аз ще оправите ли? Аз? Колко? 8 милиарда! Другия чалнатен до него и сега: аз ще ги оправя. Пари няма. Аз ще взимам синовете и дъщерите, ще ги продавам в Египет на пазара и ще дам на царя. 10 милиарда, господин цар! Войни. Спечелил търга, отива си този човек и има папия да бъде бирник. И отива и се казва: тая вдовица, що не си платила ти данъците? Ми мъже ми почина, децата малки, няма нищо. Малки ли са? Давай момчетата тук. Абе, моли ти се, не! Аз имам заповед, взимай момчетата. И момчета ги продава. Това е бил Закей. Един човек, който е бил най-много мразен от всичките управници по това време. И той решил, като идва Исус, той закачи там на едно дръвченци, черница е било и се скрива някъде листата, така описва го Словото Божие, дребни черните такива хора, са злобни хора и гледа при шумата. И може би никой не го е видял, ако е видял, хора ще да раздусат клона и като маймуна да го съборят долу на земята. Гневът много го мрази. По-нататък Словото Божие ни каза за това нещо. Обаче нашият Господ, който вижда невидимите неща и знае всички къде сме, отива до това дърво, спира се, дига погледа си, посочи с пръста си и произнася едно име: Закей, слез скоро долу, защото днес трябва да пристава. Но откъде този човек знаеш пък къде съм аз? Откъде този човек знае името ми? Пък откъде този човек знае, че аз имам къща, дом? Господ знае всичко и той променя сърцето на човека. Исус, като дойде на това място, погледна нагоре и му рече: Закей, слез скоро, защото днеска трябва да пристоя от дома ти. А Закей стана и рече на Господа: Господи, ето промяната. Ето, от сега давам половината
от имота си на сиромасите. Ако някой съм ограбил някого, връщам му четвърократно. Исус му рече, браво, днес стана спасение на този дом, защото и този е Аврамов син. А значи, ние ходим на църква, аз не съм чул подобна изповед. Не съм чул. И ние пътуваме за небето. Пътуваме за небето. Днес е Велик ден. Велик ден! За кого? Дали е за мен? И ако е за мен, аз трябва да направя това, което Закей направи. Закей направи. Да стане една промяна на нашето сърце. Днес е Велик ден, денът, чрез който Бог промени света, промени условието на нашето спасение. Преди този ден, знаете ли хората как са спасявани? Знаете ли? И това време искаше да се наложи, благодарим на Бога за протестантството. Много го хулят, но протестантството ви спаси вас. Спаси вас. И ви показа истинския път на спасението. Как е било спасението? Дядо ти, баща ти трябва да е една нива на църквата. Нива. И като умре, католиците да го опеят и да го изпратят в небето. Това е. Снощи аз гледах някакво освещение вече, някаква си важна духовна личност осветяваше нещо там. И той е човек, през цялото време ни спомена веднъж името на Бога и да казваме тези хора, Господ да ви благослови. Той го каза. Той го каза. И аз размишлях, защо? И Божия дух проговори ми, защо той не вярва в Бога. Той не вярва, че Исус е тук. Той вярва, че той е заместника на Бога. И обида е за него, той да каже, Господ да ви благослови. Ако той да благослови, ще бъдеш благословен. Ако той не да благослови, няма да бъдеш благословен. А той се нуждае най-много от благословение повече от тебе. Ти си 10 пъти по-свята от него, по-чиста от него. А ако изповядате греховете си, не ако дадете имота си, кравите, парите си, а ако изповядате греховете си, той е верен и правилен да ни прости греховете и да ни очисти от всякаква неправда. След тези думи отивай и давай каквото искаш. Давай каквото искаш за твоите грехове. Но това е условието. И Господ дойде да промени условието на нашето спасение. Защото почти всички ние не можем да отговаряме на някои изискване за прощение на нашите грехове. А то е било толкова простичко. Ако изповядате греховете си, той е верен и правилен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И това е Велик ден. Христос възкръси. И накрая ще завърша с мисълта. Днес е Велик ден. Денът, чрез който Бог промени света и е готов да промени теб и мен. Теб и мен. И само тогава може да има Велик ден. Само тогава, когато Той промени твоята вяра, Той промени твоя говор, Той промени твоето мислене, Той промени твоето поведение, Той промени твоето сърце. И това може да стане еднакво, преди да излезеш още тут. Само при едно условие, казва Словото Божие, а именно, ако живее във вас Духът на тогова, който е възкресил Исуса Христа от мъртвите, ще съживи и вашите смъртни телеса. Ако от теб зависи, от теб зависи, дали днес ще бъде Велик ден или ще бъде един друг ден за тебе. От теб зависи. Ако живее във вас Духът на тогава, който е възкресил Исуса Христа,
има велик ден, брати и сестри. Велик ден за тебе и мене. Чакаме ли това възкресение? Чакаме го. И ние го наблюдаваме всеки ден. И това възкресение за татко, за майка, за децата ми, за младежта ни, за България е това възкресение. Но условието е едно. Ако живее в нас духът на онова на Богородица, който възкреси Исуса Христа от мъртвите, той ще съживи и нашите смъртни телеса. Честито и велик ден!